тези големи разлики в минималните заплати, така сигурно има някакви призиви за промяна. Има, разбира се. Европейската конфедерация на профсъюзите смята, че държавите от Европейския съюз трябва да се споразумеят минималната заплата във всяка от тях да не бъде по-ниска от 50% от средната в общността, като по-късно този праг да бъде вдигнат до 60%. На групите с доход над средния, каквито са мениджерите, нарастват по-бързо в сравнение с по-ниско платените сектори, които представляват над 15 на 100 от всички работници в Европа. Смята се, че едно единно ниво на минималната заплата ще Призивите са на фона на засилващия се натиск върху 15-те така наречени стари членки на Европейския съюз от конкуренцията на икономиките с по-ниски разходи в Азия и новите страни членки, както и исканията на гласоподавателите за по-голяма сигурност. Обаче са на мнение, че за да може Европа да се конкурира успешно с Азия, тя се нуждае от по-гъвкави пазари на труда. Ако се вдигне минималната заплата, ще се повишат и разходите, което няма да направи Европа по-конкурентно способна.